Тази седмица стотици бащи излязоха на протест в центъра на София заради проблем, по който рядко се говори – насилието над мъже. Реакцията идва след убийството на Пейо Пеев, по което бяха задържани две жени – съпругата и неговата тъща. В същото течението Евгений Генчев разговаря с двама от протестиращите бащи. Здравей, Евгений! Здравей! Защо съдбата на този случай извади бащите на улицата? Той случая с Пейо наистина е нещо като трилър, съдържа всички елементи, но не интересното е важно. Наистина много въпроси излязоха на дневен ред, ако щеш, за българската дипломация, но по-скоро за това какво се случва в семейството. Тези мъже виждат в Пейо себе си. И те като него са разделени с жените си, обичат страшно много децата си, обаче не могат да ги виждат. И всъщност непрекъснато са подложени на отчуждение. Именно отчуждението е вид насилие, за което не се говори обаче. И слава Богу, в България вече е тема насилието над жени. Особено миналата година след случая с Дебора излязоха хиляди хора, вдигнаха плакати, нито една повече. Мъжете обаче са там някъде във ъгъла. А не би трябвало да е така, защото според статистиката 25% от бащите са самотни родители. Това е всеки четвърти баща. И за това всъщност течението се занимавам с тая по-малко популярна всъщност тема за насилието спрямо мъжете. Да видим. Мъжете сме силния пол, нали така? Не плачем, твърди сме, даже има един лав тарикат мъж не писка. Защо организирате протест срещу насилието над мъже? Сега протест организирам в памет на един баща. Нека не кажем, не е мъж, ние организираме памет на един родител. Мъжът е силния пол, но родители са равнопоставени, защото родителите са само веднъж. Ние не ставаме родители. Еднократно оставаме за цял живот. Ще казват много хора какви времена живеем, мъжете да трябва да имат нужда от защита. Има нужда от защита, защото в момента заради настоящата съдебна система, тя е доста дискриминативна към мъжете, за съжаление, когато става въпрос за децата. Съдебната система разделя мъже и жени и мъжете, за съжаление, са доста ощетени. Когато чухте новината за убития Пейо, направихте ли връзка със собствената си история? В известна степен да. По какво си прилича? Ами, аз съм баща, който има син на 6 години. Всъщност днес е рождения ден на сина ми, така че използвам да го поздравя. Честит рожден ден, синко, да си жив и здрав, обичам те. По това ще си прилича, че аз от 13 октомври 2023 година не мога да взема детето си и фактически да изпълнявам функциите си на родител. Това колко дни са? Ами днес са 102 дни. Вие ги броите всеки ден? Ами да. Защо не ви го дава? Ами случаите са няколко основните, които се случват. Моя случай е един от тях. Когато отидох на адреса да взема сина си, той, тъй като с майка му и баба му, с които живее, не сме в много добри отношения. Детето усеща това, въвлечено е в родителския конфликт и на 13 октомври, като отидох, майка му ми каза, че той не иска да дойде при мен и каза, че той е достатъчно вече голям да взима самостоятелно решение. Той е на 5? Да. И щом така желая детето, тя ще се съобрази с него. За това говорим, за родителското отчуждение. Родителското отчуждение нарушава психологичното и емоционално здраве на детето. Защото му бива втълпявано, че другия родител е лош, че другия родител му се дават епитети, които нямат нищо общо, които не са верни. Вие като чухте историята на Пейо, направихте ли връзка с себе си? Абсолютно. Аз се припознах. Тук припознах се, защото в личната ми история и в лични ми случаи съм се чувствал застрашен по един или друг начин. Физически? Психически или физически съм се чувствал застрашен. Имал съм едно такова вътрешно чувство и абсолютно се припознах. И припознах се в мъката на човека, който 6 години се опитвал да се бори, да види и да присъства в живота на детето си. Ако когато говорим за насилие над жени, обикновено става въпрос за физическо насилие. Мъжете сме по-силни физически. То
Какъв е инструмента обратното да се случва? Насилието над мъже? Техни инструмент за децата. Винаги. От моя опит, това, което аз знам за от последните две години, инструмента са децата. Колко дълго ви държаха далеч от децата ви? Аз миналата година не виждах, тоест не виждах децата си 5 месеца. Виждах ги през прага на една врата. Как се чувствахте? Ужасно. Какво направихте? Това беше най-тежкият период в живота ми. Опитах се, както Кирил каза, всички институции, дело, което искам споделено родителство и родителски права, ДСП, полиция, абсолютно всичко, което закона позволява, се опитах, нищо. До ден днешен? Не, имам привременни мерки. Имаше ограничителна заповед срещу майката на децата ми и тогава съда ми даде привременни мерки, които след това се изпълняваха по много труден начин, но успях след 5 месеца да виждам децата си два пъти в месеца. Цялото това нещо как се отразява на детето ви, което се случва в момента помежду ви? Ами негативно се отразява. Той казва ли ви татко? Ами това, което забелязвам, първият момент, в който не го взимах, отношението му беше едно. Но вече в последните 1-2 месеца, в които отивам, се държи вече доста по-грубо към мен. Кога последно чухте татко? Ами последния път се обръщаше по име, по Кирил към мен. И аз му казах, нали, че аз не съм, нали, така може да ми казва баба ти, майка ти, но аз, нали, към тебе съм татко, нали, каза ми, обръщай се към мен по този начин. Но, нали, разбирате, че такива разговори, когато се водят на вратата пред апартамента, е много трудно да влезеш в нормален диалог с детето си и да му обясниш тези неща. Вие разбите ли си, да, каква е мъката на Кирил, който вижда детето си пред прага, без да може да го гушне спокойно? Това дете не може да се отпусне, не може да го гушне и да му каже обичам те. Той може да го каже, но тот тон, къде е емоцията? Сърцето ти се свива, ти не си пълноценен човек след това нещо. Защото родител едно, да ползвам вашата терминология, така е решил. Да, защото един родител така е решил. Така се получава, аз не съм прегръщал детето си от тези стои. Може да стигне един баща, за да си върне детето. Питам ви в контекста на това, което се говори, че е направил Пейо. Той се е омъжил за съпругата си, за да може, твърди се, да си вижда по-голямото детенце, като по този начин обаче е приел и бебето, за което пък се говори, че не било негово. То наистина е като трилър това. Въпросът е много интересен, много дълбок. Нека да кажем тук, че дали небето е лимита. Миналата година, когато не виждах децата си 5 месеца, аз бих направил всичко, за да прекарам някакво време. Всичко? Всичко. Чух, че това е една от версиите, че, нали, отново се е оженил за бившата си жена, за да може да вижда детето си. Трябва да ви кажа, че човек, докато не се сблъсква с нещо, не разбира всъщност каква болка и мъка е. И аз мога да потвърдя на свои думите, това е, може би, най-тежкото нещо, с което съм се сблъсквал при живота си, да си лишен от детето си. Съпричастен съм към него, бих го разбрал, че е направил такава стъпка. Дали аз бих го направил, не мога да кажа, защото това ти е най-ценното нещо, детето ти. Така че той така е решил в неговия случай, това е, така е постъпил, така е направил. Не мога да го съдя, нито да го одобря, нито да го порицая в случая. Знаете ли какво друго нещо има, което е още много, също много тежко? Когато майката казва, има си, нали, живота продължава, има други партньори, и тя казва, искам да се откажеш от детето, защото новия татко, който примерно се казва Иван, защото Иван е по-добър татко, искам ти да се откажеш от детето. Как се възприема това нещо? Какво е? Това не е ли насилие? Това дори не, то не е насилие, то е срив на цялата ти психология и цялата ти психика и вярване в доброто. Добре, защо смята, че закона и позволява тя да го прави? Защото закона наистина го позволява. Как? Дайте ми прост пример. Как в момента закона, семейния кодекс, привилегирова жените? Като никъде е написано баща. Навсякъде е написано майката.
намерете баща в семейния кодекс. А майка има? Майка има, там много се казва се майката. Какво искате да се промени съвсем простичко и конкретно? Каква е вашата битка? Равнопоставеност на родители. Т.е. да има родители, те да са равнопоставени. Споделеното родителство... Кое е равнопоставено? Кое е споделено родителство? Споделено родителство означава 50 на 50 юридически да са разделени децата. Което означава, че двамата родители постигат, взимат решения за бъдещето на децата. Училище, детска градина, спорт, какъв спорт и така нататък. И физически, минимум 30% физически времето да прекарва с единия родител. Ако месеца има 4 седмици, минимум... 30% от времето да бъде... Минимум 10 дни да е при един родител. Минимум 10 дни да е при един родител. В много от държавите е така. Къде го има това? Има го в Швейцария, го има от 80-те години, в Франция го има... Да, наскоро говорих с приятел от Франция и той каза... И го пита, какво ще стане, ако ти се раздели с жена си? Той каза, еми ще се бориме за семейното имущество и така така. Аз казвам, какво ще стане с децата? А не, децата са... Си разберем как да бъдат, да бъдат наравни при нас. Казаха му, не остават ли при майка? Не, при нас не е така. Тоест там вече е ясно. Тоест, ако се случи така, че се разделят, почва едни съдебни дела за имуществото, нали, за да къде ще бъде, кой къде ще живее, но децата се разпределят 50 на 50, дори не е 30. След случая с Дебора, отидохте ли на протеста нито една повече? Аз не съм бил на протеста. А ходили ли сте на протест, който е срещу насилието на жени? Аз съм присъствал в корпоративния бизнес. Сме присъствали на такива събирания за не на насилието и за... Имахме такова сдружение, което беше Lead Her, което беше не на насилието на жени, което стана, нали, глобално. Нали, аз не мога да споменавам предполагам тук името на компания, но стана глобално, за да помогнем на жените да бъдат по-еманципирани, недискриминирани, да няма мисълта насилие. Ми е, нали не сте се озлобили заради случилото се с вас? Нали не сте им обявили война на жените? Не, напротив, аз имам съпруга, след това продължих живота си. Така че аз напълно съм съпричастен към неща, които са извършени насилие, било към... Аз не ги деля на полове. Дали ще към жена или към мъж, за мен няма значение. Насилието си е насилие. Така че съм напълно съпричастен с тях, но не мога да бъда съпричастен към това едно дете да бъде отглеждано само от един родител и другия да не може да изпълнява функциите си, а да има желанието да го прави. Какво общество ни чака, ако децата са отглеждани от един родител? Какво общество ни чака, че децата растат сираци при живи родители? Кога след случилото се с вас започнахте да мечтаете за втори шанс в семейен план? Труден въпрос. Много е труден въпрос. Аз все още не мисля, че мога да имам семейство в пълния му смисъл и деца заради липсата на доверие. Когато се чувстваш предаден, е много трудно да се довериш. Как ще се довериш, ако се случи същото нещо? Ако имам отново дете? Излекувахте ли травмите? Не бих казал. Ами, доста труден момент. Една раздяла неминуемо води до последици и аз и от себе си виждам, че със сигурност не си същия човек, както е било преди това. Но, нали, на всеки човек му се сблъска с трудности. Удрят те, изправяш се, намираш начините. Аз за себе си мисля, че съм успял. Но има белези, срещу, нали? Удрят те. Да, остават и белези. Остават белези. И когато минеш през този тежък процес да не можеш да видиш детето си, ако това се случи отново, и затова ако системата се промени, има тази сигурност, защото в момента по една или друга причина има 50% от браковете на петата година се разрушават. Какво означава, че и законът трябва да бъде затова непрекъсно, нали, водя натам. Имаме нужда от реформа. Ако имаше тази реформа, Пейо щеше да бъде жив.